някаква такава причина. Естествено, тима, който ще го разработва или там, логично е да направи някакво поръчване, да знаеш, защото вие ако влеете неподготвени от тази среща, вие нямате смисъл. Тоест, той ще ви каже, искам така апликация, но той е логично е все пак от база да се чуи пълно, ти да му кажеш, защото в, а да кажем, в Google, в Android, има се, т.е. има си реквест на, на заявките, т.е. примерно безплатната квота е такава, т.е. всичко може от бизнес гледна точка и така нататък, но да се окаже, че примерно реквести, които той прави, няма да има платежоспособност, така, така че има много такива тънки моменти, където всяка допълнителна информация за вас е добре и за компанията, която ще работи. Само аз да дам един интересен пример за ресърча на потенциален клиент, запитване от България. И да е нещо подобно на да направим WordPress система. Писал. Само му копираш имейла, го пускаш в Google и попадам, че човека предлага сексуални услуги срещу заплащане. Представи си колко време спестя, погледнато реално, само да му разгледаш запитването и да вземеш да му отговаряш и да му пишеш с въпрос. С въпрос. Когато говорим за работа с външни компании, ето примерно това е Experian CoilKey, това е горе-долу репорта, който можете да получите. Ето примерно финансови асоциации, които са включени, което най-забавното е... Момент, само една секунда. Това е информацията за банковата сметка. Колко е баланса в момента. Значи, това нещо можете да получите, понякога компаниите дават тази информация. Те си имат банкова сметка, с която тя е оперативна. И с чрез нея те си гарантират, че те са платежоспособни. Големите компании го правят. Посочват една сметка, която е оперативна, която примерно може да покрие. Съответно това се показва. Тази информация се вижда. Съответно може да видите кредитите, свързани адреси. Да не го търсите само на един адрес. Да. Човека може да има много адреси. Значи това е нещо, което... Специално в другите държави е доста добре регулирано. Специално в България все още не, за съжаление. Няма как да става. Там дали сте прилагали на практика скръм методологии? Скръм на практика не. Значи използваме Waterfall с съответно Agile малко, някои от елементите, като ползваме повече варианти за срещи. Нали, като брейнсторминг и така нататък. Не е само да кажа, че го използваме. Те имате ли някаква нужда от допълнителна информация? Ние по-скоро от една точка на това да разискаме полезни практики. Мисля да си една добра практика, другото, което казах е, не винаги... Нали, то си има, т.е. има някакви правила, които е добре да включите, има и други правила, които т.е. Скръм, както знаете, т.е. за хората, които не знаят Скръм, Скръм е общо взето са, не знам откъде във ВМ. От програмисти за програмисти. Да. Въпросът е, че най-важното Скръма да не е такъв, т.е. да не е във едно отношение, защото повечето хора през това време си пишат код и така нататък. Скръм общо взето не е много ползотворен. И другото най-важното е Скръм групата да не надвишава повече от 7 човека. Защото ако е повече от 7 човека, просто или си организирате нещата на тимове, т.е. примерно да кажем, имаме ти човек, който отговаря за тези 7 човека, той ги препитва и той ви се отговаря, защото просто не е ползотворно. Защото нали, има си време, което това се прави, примерно ако са 10 човека и всеки каже в рамките на 5-10 минути какво е, това ви е един час на компанията. Т.е. седнете математическо и седнете. И нали, за хората това е в рамките, имаш какво си правя вчера, какво ще правиш днеска, имаш ли някакви проблеми, които искаш да някой да ти помогне, това е в рамките на едно или две изречения, това искам. Стандартни. Да. Ще дам пример, предно вчера интегрирахме Google App Engine, т.е. днеска ще интегрираме Google Computer Engine, предно Васил искам днеска да ми помогне с настройката на Rails, защото вече го е правил. И това е. Не трябва да се губи много време, защото няма много голям смисъл. Но при нас машинката е малко по-стромова и по-тежка, тъй като примерно една среща, примерно менеджер с митинг сме 50 човека. Така че... Да, то си зависи. Зависи от размерите на компанията, зависи дали вътре в екипите може да се ползва скръм. Да. Нали, там където са до 5-6 човека и така нататък наистина работи доста добре. Но когато вече нали, става въпрос за по-големи екипи,
Там трябва всичко да е описано, документирано, съответно корта са много различни. От една страна може да е маркетинг отдел, от друга страна може да е финансов отдел, от трета страна може да е кол-център, SEO, маркетинг, PPC, каквото са сетите. Така че когато се събере една менеджерс митинг, малко не се получава на 50 човека, скъп да ви направиш и трябва да ги държиш прави. Аз не питах конкретно в контекста на митинга, по-скоро, че по време на цялата дискусия не засегнахме въпроса за това колко са важни кратките итерации при представянето на голям крайен продукт, ако става въпрос за разработка в рамките на 4-6 месеца. Както и за това колко е важно, защото аз доста сериозно мога да опонирам на това да поддържа всички данни от един централизиран имейл. Срещу това клиента да има достъп до един хубав и адекватен деко, който да вижда какво е състоянието всъщност на продукта, който се работи. Значи това е абсолютно нормално. Значи първото, което е това, което казахме за имейлите. Значи кореспонденцията се я пази, но има много различни тулове, които могат да се ползват. Значи това, което ми показах преди малко, когато вкарахме проекта, беше Asana. Клиента може абсолютно спокойно да има достъп до вътре да следи. Значи времето, датите, на които ще се предаде информация и така нататък. Това нещо, идеята, въпросът е, че кореспонденцията, която е основните потвърждения, трябва да минават през имейл. Значи официално, специално за България не мога да ви кажа, но навънка, примерно, включително и ICQ се ползва, нали, може да се използва в съда като доказателство. Значи, казвам ви го, не защото ще стигнете до момента, в който ще се съдите с клиента, но рано или късно, в един даден етап, може и да ви се случи. Все някога се случва. Все някога се случва. Така че официалната кореспонденция чрез имейл, имейла си е основното. С него се започва, така че него си го продължавате. Това абсолютно нормално е да се ползват абсолютно различни тулове за информиране на клиента. Дали ще бъде weekly update, дали ще му показваме асаната, дали ще се срещаме един път на седмица. Значи това, което ви показа, нали, един път на седмица, срещаме с клиента, това е окей, нали, обикновено при нас го правим в петък. В понеделника вече имаме първата среща с девелоперите, за да разпределим седмицата, кое как ще се случи и съответно в петък, когато дойде съответния петък за разговор с клиента, ние вече имаме събрани въпроси, нали, апдейт за клиента, ние можем да го уведомим чрез имейл, можем да си вкараме тасковете, примерно в Asana, в други системи за управление на проекти, но това не значи, че трябва да пропуснем имейл. Asana-та не е контролирана. Asana-та е външен продукт, third party, който е на някаква компания. Компанията ли ще ви даде достъп или няма ви даде достъп, нали, нормален, ако се случи нещо. Имейла си е ваш, вие да можете да се изкарате документацията, сървъра е на Google, може да се изкарате дата на кореспонденцията. И евентуално, ако трябва да правите някакво, по някакъв начин да опонирате на клиента, има ги от двете страни. Това е идеята. Само аз помогам нещо за допълнение. Значи естествено е, че идеята информацията да бъде на имейл е там, нали, дискусиите и така нататък трябва да се минава. Защото много от клиентите са свикнали, т.е. сега в момента много хора, т.е. спринат те ви пишат по Hangout, пишат ви по Viber, пишат ви по Skype, защото на тях имейл удобно. Т.е. не всички клиенти са научени да се пишат по имейл. И най-важното тази кореспонденция да минава през имейл, защото по Skype може да си го изтри, може, нали, може малко, докато през имейл нещата са много по-трудни да са правят. Естествено си имате някакви беклогове, имате си и други неща. Относно този въпрос не съм съгласен, то ще не сме отговорили така напред. Тоест, това, което казахме, че според мен итерацията на един голям проект трябва да бъде в рамките на една и две седмици. Тоест, в рамките на една или на две седмици ви да водите някаква демо апликация. По принцип, в днешно време има едно голямо твърдение, че ако може всеки един час или на всеки два часа ви да правите някаква версия, която клиента на мой си я вижда. Това е ясно, че няма как да стане. Общо взето е прието така наречените забравих точно как се казваш като терминология, но... Не, имаше една друга. Както и да е. Не трябва да надвишава, т.е. 4 седмици. Т.е. стъпката, чрез която ви ще предавате някакъв продукт, някаква бета версия и така нататък, не трябва да надвишава 4 седмици. Има си фирми, които са на една, има си фирми, които са на две, има си фирми, на които са на три, има си фирми, които са на четири. Това зависи от продукта, зависи от екипа и така. Естествено, много от информацията, която тук, тя ще бъде в някакъв SRS, който е и логично и нормално, т.е. когато има нещо,
си влиза в документацията. Примерно ние имахме случай днеска, където вляха двама човека, където те не са печели имейлите. Прочетаха се един такъв голям фердман от 3 страници, където. Но е ясно, че абсолютно всичко, което е описано по този проект, поне според мен трябва да се случва чрез имейл. Т.е. когато го имате на имейл, т.е. вие го питате човека тази функционалност, искаш ли я, той ще каже да. Защото доколкото документи, както знаете, вие никога няма да му дадете на клиента права да пише върху този документ. И вече става, нали, докато нали, го има в имейл, така. Най-цяло, да си дописа. Да. Ами, ако му дадете права, днеска го има, утре го няма. А, да. За други добри практики, които аз мога да споделя, защото в момента, да, сайтове, да кажем, горе-долу лесно се пращат, т.е. пращате един линк, или примерно му правите един сайтмап на това, което си направи. Само, че има един друг голям проблем, когато тестите мобилни апликации, т.е. е това нещо се тества много по-труден начин. И нещо, което поне ние сме намерили в нашата фирма, като по някакъв начин работещо и така нататък, всяка седмица QA-а и Project Manager-а се събират в една отделна зала и примерно в рамките на 10-15 минути му правят кратко демо, в което му говорят. Тая седмица добавихме push нотификации, тая седмица добавихме този бутон, тая седмица така. Защото е много хубаво в едно клипче, в рамките на 5 минути да му събере цялата информация, която му е, нали, важна. Освен това, пращаме вече APK-овете, нали, естествено това, ако има проблем си ги инсталира, за iOS-а му пращаме другите неща, но поне според мен това е един от работещите варианти. Всеки може да се намери друг, аз си казвам, че ние сме открили най-работещия вариант. Аз съм радвам, ако някой друг изкаже мнение за други добри практики, но това е нещо, което аз поне съм видял, че работи, що се касае за мобилни апликации и тестване, защото това е едно от големите проблеми, защото девайсите са много различни. И примерно ние имахме 3 седмици, където хващахме един бък, т.е. когато се натисне, трябваше да се импортират контакт. При нас всичко се работи. При клиента не работи, че имаш едни срещи, покажи го iPad-а, да видим. Ама няма как, значи... Това се... Много е често срещано това, нали? Да. Най-честата фраза, между другото, която може да чуете девелопера, при мен не работиш. Да. При Андрей, да, да. Няма как да изтрижда тази тениска, тя е популярна за QA, където... Общо ни гласи се, I don't care if it works on your machine. Да, и другото най-важното е за хората, които правят сайтове, научете си го, че това нещо, че работи при тях, нищо не означава. Това значи просто, че е направил нещо, но това абсолютно нищо не значи. Защото хората просто са свикнали, на локалхоста всичко е перфектно, работи. Само, че най-лошото е, че потребителя не вижда локалхоста по една или по друга причина. Да, нещо друго. Да, качват се нещата, примерно забравя се пермишени на папки, забравя се падала, забравя се хиляда и неща и човека, така е минималлив. И да, един линк и казва, о, тук работи, имплементираме сме в Facebook логин, така всичко. И клиента влиза и троши целият сайт. Най-лошото, че клиента все пак се казва, може би вината е в мене. И почва да търси да тества с различни браузъри. Да, опитва се втори път да тества. Да, опитва се втори път да тества. Това е. И все пак има някаква нотка на съмнение, защото говорим за... Примерно извика някой негов приятел или извика други колеги, които тестват. И представете си, че да кажем, вие сте някакви партньори в мен. И на тази фирма му загубите един час. Няма да. Това е малко по-лесно, като имаме да се тества някакъв сайт, ако е нещо много важно, пращаме един общ имейл на всички. Все пак достатъчно голяма компания сме, се ще се намерим кой да го почупи. Това е добро. Значи, извинявам се, че пак се намесвам. Пример от нас, с български клиент от Варна, познат най-лошото нещо, което може да се случи. Правихте реверанси, проектът е изпълнен много добре. Естествено, договора, понеже е познат, съм написал немарливо, не пред какви браузъри трябва да работи. Internet Explorer 6 на Windows 9.8 и го тества някакъв човек, тя го е закарала, ма сигурно да обиколива всичките си познати, той е пиклив сайт, и го показва и он ми се обажда и ми казва, че го зарежда на компютър, който по принцип е някаква стара технология, защото някакъв софтуер вече не работи на ново и той държи този компютър само за това. Но в договора ти каза, не пише
че трябва, нали, не трябва да го поддържа, значи на всеки компютър по света това нещо трябва да се зарежда. Да. Няма спор. Просто няма спор. Пишете. Обелява ти косата и се чуеш как да обясниш, че в крайна сметка ти гледаш да работи следващите 5 години, а не да го върнем в антивека. Нали. Но голяма грешка. Не можех да си представя, че е възможно един човек да ти фане договора с проекта и да обиколи. Невъзможно много познати да го тестват. Не, защо? Трябва да се документират платформи. А, уникална ситуация. Аз казах, описват се технологии, браузъри, телефони включително. Телефон е много. За телефона, резолюцията, процесори, абсолютно всичко. Има нещо обаче, което не може да се хване. Примерно ти се тестваш за андроидската апликация, тестваш, нали, Samsung, окей, добре, обаче клиентът ти се обажда, той се е купил някакъв Huawei. Значи, това е към, значи това спада към една малко по-различна категория. Там джуджето с чука, дето не го знаеш какво прави. Значи, технологиите в повечето случаи те са добре описани. Дори да е Huawei, значи те пак ползват някакъв Android. Сега какво са писали китайците вътре? Фирмуера е някакъв различен. Фирмуера е някакъв различен, нали? Това няма как да го избегнете. Нали? Дори да го опишете, пък не дай си Боже, клиент, ти си го поръча, както в неговия случай, точно този Huawei. Нали? Това си е абсолютно нормално. Гледаме масовите технологии. Нали? Сега, да, Китай са 1 милиард, ама колко компании примерно идват при вас, нали, искат да навлизат точно в китайския пазар, не са стъпи сам с Huawei. Нали? Те са извадили много добре реплики на iPhone, да. Нали, не дай си Боже, клиента си е купил такъв телефон. О, да. Дам ти пример. Аз имам iPhone и ти го показвай, ти го виждаш, и ти го виждаш, че няма iPhone. Случвало се и такова нещо. Реален пример. Последните 3 месеца тук имаше украинци, но руска компания. Бяха 16 човека. Всичките бяха, явно там е нормално да си купуват устройства от Китай на телефон. Да, абсолютно нормално. До един бяха с някакви телефони, дето не бяхме ги чули дори като марка тук. Но просто са с смартфони. А, по-трикта ли това? Искам да кажа, че все пак, нали, колкото и така нататък, клиенти все пак не са... Има и клиенти, които е няма да казвам дори, но повечето все пак мислят по някакъв начин с годите си. И в някакви такива ситуации, да, ако не сте се описали, могат да го поставят, но все пак те изгонят някакви маркетинг интерес, така че... В повечето случаи това е нещо, което може да се разберете. Да. Има начин, не сега... Сега логично е така. Когато се кажа Android, сега хубаво е така, ще бъде на абсолютно всичко, но да кажа на по-масо за сега. Логично е, нормално е да не отиде. Другото, което е предъдно, ако имате някаква много тежка операция на самата апликация, т.е. предъдно визуализация, така им правите някаква 3D и по някакъв начин се получи, трябва също да се опише, че има моменти, където тази апликация може да крашне. Защото когато говорим за телефон и така нататък. Т.е. поне според мен това е моето мнение, когато се даде достатъчно информация от към двете страни, нещата минават много по-лесно. Т.е. клиента когато знае, че това нещо може да стане, е много по-склонен това нещо да го приема. Приема го по-лесно. Да, приема го по-лесно и най-важното е все пак, той вижда, че хората, които работят по някакъв начин, обвързани с него и така нататък, не са хора, които само гледат да му вземат парите. Тоест, те мислят как да направят софтуера, мислят този софтуер как се направи. Естествено, има и случаи, тоест, не приедно, аз съм се интегрирал, приедно да следя мемори тракера на телефона. Про 1000 неща, но не мога да го фана. Тоест, има конкурентност на нишките, където аз не мога да се преборя с операционната система и има един момент, където апликацията краша. Тоест, това е вече да се седне с да се измисли по-добра архитектура на апликацията. Но това естествено прави се отделна среща, разисква с клиента, той е запознат и е вече много по... Защото ако му краш на апликация, да кажем на някакво демо, много лоши реагира. Все пак той може да го обясни и така нататък. Все пак факт е, в информационната технология има толкова много неизвестни, да. Така че само, на какво ще попаднете? Да, само да кажа, защото обичам да чупя софтуер, намерил съм два сериозни бъга. Единия намерих на Евроспорт, т.е. един много голям, с всичко, с скриншото е, 2 часа се опитвах да им репортна бъг. Най-интересното е, че да репортнеш бъг, защото Евроспорт е собственик на Yahoo. Най-якото е, че трябва да имаш акаунт на Yahoo. Опитах се по какви ли не, защото не ми се правеше имейл, каза, че не може. Но бях решен да си репортна бъга. Какви ли не, опиши това, опиши това, опиши това. Най-накрая го описах, естествено не получих отговор, който си е нормално за голяма компания.
Естествено, там след 3 месеца го правиха. Другото нещо, което е много често, когато говорим за социални мрежи, защото имат много голяма интеграция, примерно имаше 2 или 3 дена, където, нали знаете, че има една опция, когато си постите нещо във Facebook, това автоматично се поства в Twitter. И това беше счупен конектор между Facebook с Twitter. Естествено, има такива неща, където и големи компании допускат някакви грешки. Естествено, беше оправено, но за голяма компания като Facebook, такъв фичър, който е, да кажем, някакъв не толкова от low priority, беше допуснат. Другото, което е главнарите, отваряли ли сте? Виждали ли сте къде е София, къде е Пловдив, къде е Варна? Регионите са объркани на картата. Това беше горе-долу за период от 6 месеца. Последно не съм гледал, но репортнахме го въгъл, би трябвало да се го оправим. Така че грешки се допускат. Въпросът е, нали, от ваша страна по какъв начин вие ще оперирате с бъговете. И другия момент е да е достатъчно елементарно за потребителите, които ползват системата, да ги репортват. Нали? Фейсбук мисля, че в момента дават 10 000 нова кредит. То, те всеки дават. Те всеки дават.